Айде. Айде по лида. Бах ти коловозите. Да, защото наляво надясно не знаеш какви коловози има. Ти не може да кажеш по-бавно. Мога е. Мога не е кеф. То свърши ли да? Пак ще издадеш форума. Ма тук се качихме където не трябва, бе. Зад кика се качихме. А? Еми там къде да се качиш и друго. Там не ти каза, че така не извежда. Там мажет на... А тя точно това обясни, че не връща пътя насам. Така ли? Така обясни, бе. Връща пътя насам и върти. Това е пътя. Няма друг път. Гроб ще намерим. Някой голям камък. Джипове, мипове. Субарото си е Субаро, бе. Тук няма подай. А? Това го минахме като такова, бе. Все едно не го усетихме. Тук ще трябва да избираш пъти. Няма страшно. Тук вече няма път. Има, бе. Това си е път, бе. Това, че е наструпал малко сняг. Тук избираш. Това беше бая камън. Гледката. Ето много дълбоко е. Да, тук е дълбоко, защото е прясно. По-лево. Само че, Веселе, дай да видим там отпред. Спри малко тук, оставя тук. Оставя тук, само искам да видя отпред. Чакай, ще мина, бе. Не, там има дупка. Не познаваме района. Много си див. Снимай сега нататък. Да, ви снимам, да че са кефа. Гледай, той се показва колко. Там дето бирахме долу. Това не е пътя, май там отдат. Това е пътя, как каза, връща се обратно. И тази вила ние не може стигне никога да не я колко пим, бе. Добър ден. Това ковали. Ски. Тази колаша не е ниска. Много даже. Трябва такова джипка на преметната надигната. Ти до момента си много добре. Спра пътя много добре. Нито се застрегал, нито нищо. Съм, да. Ние подминахме тази вила. Не знам, трябва да спрем се огледаме. Долу, кой е красиво. Според мен не е това пътя. Това е, ще видиш. Тук, коловозите. Тук не си избавя. Коловозите. От тук ли трябваше? Не, ама... Положих, че е по... Колонки. Ми избра го много добре, значи. Ще много ли ръката? По този път, ако трябва да стигне до Бяла клетка, ти ще подвежи, бе. Не, бе, спри малко тук са, стига, къде отиваш? Вече няма къде. Чакай, да.
тук ще стане бля. Ами аз това ти кажа, някой ни дърпа. Чай да не говорят такива работи на клифа, че не ще го пускаш. Ще се обадим, брат ми ще дойде, бе. Да. Аз спри да изпушим по една цигара. Успешно пристигане.